Сега ще нашите прекрасни младоженци Дима и Емил Панколи за техния сватбен ден. Заповядайте, скъпи младоженци. Вашия ден започва. Нека щастлив и радостен ден, в който две млади сърца, ръка за ръка, пред Бог и Родина, изрекохте с трепет свещената дума да. Сега, скъпи гости, ще предоставя възможността на нашата булка да викне менчето, за да разберем каква ще бъде първата розбора. Заповядай, Димка. Силно! Менчето се преднаколи веднъж, два пъти и три пъти и вижте как застана. Това според българската традиция означава, че първата розба ще бъде мъжка. Нали ти реках, мила майко, да не съдиш такова цвете, да не гледаш таква слома, защото ще мине млад левент, цветето ще ти откъсне и момата ще ти откранне. Напред пристъпи, младо невесто, напред пристъпи, назад не гледай. Излез, момкова майко, да видиш какво добро иде. Син ти иде, снаха ти води. За тебе, мила майко, отмяна, за него булка за смяна. Расна порасна момчето ти, майко. Свой дом иска да създаде, свое огнище да запали. Дай, майко, от твой огън, дай от твоята майчина любов голяма. Огън, та и те своето огнище да запалят. Вземи, невесто, този огън и помни, че на него мъжът и премръзнали пръсти ще грее. На този огън ще се греят вашите лица и лицата на вашите деца. Пази го дъжд да не го загаси, буря да не го засипе, защото този огън един ден и ти ще предадеш на твоята бъдеща снаха. Аплодисменти за нашите младоженци. Вечен е огънят, вечен е и хлябът. Позволете ми да поканя тях, развълнуваните майки, да отчупят по зала хляб от чудесната пита, която са замесили за едно щастливо семейно бъдеще. Първо ще приканя майката на Емил Спаска да отчупи в зала хляб с малко сол и ще захрани първо наша прекрасна булка Димка. Виждате колко е развълнувана майката първо с сол, защото в живота, скъпи младоженци, има и трудни моменти, но когато сте заедно, вие ще ги преодолявате по-лесно. И сега зала хляб с мед също за булката, да е сладко. Наведи се, скъпо невесто, защото този залък, който днес свекървата ти дава, е най-сладък. От днес нататък, с колкото и мед е натопен, все по-мъничко ще ти нагорчава. Позволете ми сега и нашата развълнувана майка Гинка да захрани нашия прекрасен младоженец, но с повечето сол, за да му излезе солено, задето е взел за съпруга най-хубавата мома. С повечето сол, майката. И сега зала хляб и с мед. С едно пожелание. Голям залък, зетко, хъпни, голяма дума не казвай. Давам ти, зетко, момиче, като пролетно кукиче. Ще ти шетля, ще ти пее и знам, че всичко ще умее. И много да ни умувате, с внуци да ни дарувате, да напълнят къщата, че да кръсти зетко и на тъщата. Аплодисменти. Скъпи гости на сватбено тържество на Дима и Емил Панколи, днес към младоженци са отправили много поздравления. Присъединявайки се към тях, едва не мога да ги поздравя с нещо по-хубаво, защото ние си го имаме нашето българско живот и здраве. И аз си го пожелавам от сърце. Нека е живот и здраве за вас, скъпи младоженци. Нека винаги над вас да бъде Бог, да ви дари с деца здрави, красиви и умни, за да радвате вашите родители с внуци и правнуци. Живейте добровите дълги години с тях. Живейте и добровите дълги години с вашите приятели и с вашите прекрасни кумове. А сега, поднасяйки чашите си с кращо вино, ще позволя възможност и на бащите,
Аплодисменти за тях, за Пенко и за Николай. Бащите, ако обичате, вземете по една от чашите и дадете на своите скъпи деца. Вдигнете чашите с вино, да бъде вечна младостта и нека в бъдните години да не увяква тя. На здраве! На здраве! Още веднъж! Пожелаваме и да се отците с словете на българската пролет, да се движите с словете на българска песен, да остареете побелеете като стара планина. Сега ще щупим чашите с младоженците, а ние с кума ще предорим пред парчетата, защото толкова ще се момичетата и момчетата във вашия дом. Раз, два. Куме, виж! Колко? Така, изчакайте малко. Куме, кажи. 4. Така, кума видя 4 големи парчета. Значи първите ще бъдат 2 момчета и вторите 2 момичета. Аплодисменти за нашите младоженци. Сега куме ми кажи дали шампанското беше горчиво. Много горчиво. Горчиво за нашите младоженци. Горчиво. Сега ни позволете и развълнувате майка с една прекрасна бяла панделка да поведе и нашите младоженци към нашата прекрасна сватбена маса. Ами тогава без панделка, заповядайте, скъпи младоженци. Аплодисменти още веднъж за тях. Така, още по-добре, ръка за ръка, нека да добруват, да се радват, да са влюбени и много щастливи. Нека аплодисментите не спират за нашите прекрасни младоженци, заедно с техните кумове. Заповядайте и вие също, Ира и Витко. А пък на всички гости от сърце желая весело и прекрасно настроение на тази прекрасна сватба тази вечер тук в Хевър.